Здравейте, колеги, музиканти, оркестри, бендове, колеги начинаещи, любители. Здравей, колега. И така, сега в този видеоурок ще разгледаме и първата част от хорцето, което съм избрал. Хорцето е в ре мажор, т.е. в мелодичният мажор. Първо ще демонстрирам какво представлява като цяло и след това, нали, ще започнем да го разглеждаме орнамент по орнамент с, разбира се, правилната пръстовка. Окей. Та, това представлява, нали, първата част от хорцето в ре мажор. Сега, ние ще го разгледаме много бавничко и подробно на елементи, т.е. на различни елементи. Сега, ще започнем началото с какво? Да започнем с първи пръст от лато, нали? И наретваме само един, нали, морден с 2-3-2. И какво се получава, като го свържем? След това, нали, като изсвирим след това, имаме ла, ре и ми, т.е. с първи и втори пръст, ето, първи и втори, и прехвърляме тук първи пръст на мито, ето, т.е. до тука. Тука, значи нещо важно да не забравиш след мордена и да се добави и мелизъм едно, ето. Т.е. трети първи добавяш. Ето това трябва да се получи. Значи. Така, от смесените орнаменти, ако си го упражнявал, нали, ще ти е ясно за какво става въпрос, за какво говоря. Т.е. Ето. Т.е. когато трябва да свириш мордена, трябва да го свириш с мелизъм едно. След лато. Първо свириш едно ла с първи пръст. И след това морден с мелизъм едно. Нали? Като свържиш, какво се получава? И тогава втори добавяш на лето и на мито първи пръст. Така, да се надявам, че до тук си го разбрал последно бавно. Тогава, сега тук какво следва? Сега започваме другия елемент. Какво трябва да се изсвири тук? Както забелязваш, трябва да изсвирим мелизъм 2, само че с тези пръсти. Нали? Кой свирам? Фа, диез, сол, диез и сол. И едно ре, нали? С първи пръст. До тука. И сега. И тук ще се налага сега много често да се използва орнамента гропето едно. И тук. Ето. С тези пръсти, нали, с пръгавите трябва да изсвиря орнамента гропето едно. Как се получава? Ето виж. Сол, сол, диез, сол, фа, диез, сол. Едно, две, три, 4-5, нали? 1-2-3-4-5. Просто трябва да си го упражнявал добре и да знаеш, нали, за какво всъщност говоря. Кое е всъщност орнамента групето 1. Ако си ги упражнявал, нали? И трябва да ги упражняваш всеки ден, ще знаеш. Тоест, тук ще се наложи да използваш често групето 1. След ето това. Нали? Ето това трябва да се получи. Значи, свирваш първо мелизъм 2. Групето едно. До тука сега. Нали? И така много бавно ще го упражняваш. Спираш на пауза, с каквото си с телевизора или с телефона, спираш на пауза. Първо упражняваш само това, нали? Но първо ще изгледаш първо целия видеоклип, нали?
kako isviram na, частни елементи, нали, да видиш как обяснявам, какви орнаменти участват и така нататък и така нататък. И след това вече, след на втория път или на третия път, просто започваш, обаче спираш на пауза. По елемент, както сега ти го показвам, и работиш над него. След като вече си го разбрал и като теория, и като практика, продължаваш други елементи. Така, втория елемент, какво беше? Значи имаме от сол просто мелизъм 2, след това едно ре с първи пръст и от сол пак, нали? Групето 1. Ето. До тук. След това, какво имаме? Имаме тук морден с мелизъм 1, само че с тези пръсти се изфирва. Ето. Както гледаш, морден с мелизъм 1, това смесване се използва често също. Виждаш, нали? Затова се налага да се упражняват и да се знаят. Ето. Ето. Имаме ла, си бемол, ла и накрая едно си бемол, сол. Ето. Така се получава. А от сол трябва да изфирим групето 1. И с четвърти пръст след групето 1 трябва да изсвиря ла. Бавно. До тук. Значи това беше третият елемент, ето го. Моден с мелизъм 1 от лато и от сол групето 1 и накрая четвърти пръст 1 ла, нали? След това идваме да изсвириме от фа диеса. Ето, това трябва да се изсвири. Какво имаш тук да изсвириш? Моден с мелизъм 1 от фа диес, нали? И след това на фа диез групето 1. Ето. Както гледаш, това се повтаря често този елемент. Морден с мелизъм 1. Нали? Тон, празен тон и следователно следва и групето 1. Само, че просто сменяме от различни тонове да изсвирим този елемент, както виждаш. Нали? Така. Какво е тук, значи? Продължаваме. Тези пръсти. Ето. Виждаш ли? Морден с мелизъм 1 от фа диез. Едно ре. И тук на фа диез групето 1. Така. Да го свържем до тук. Това го разбрахме вече. След това продължаваме. Какво имаме тук? Имаме пак морден с мелизъм 1 и след това от сол морден с мелизъм 1. Ето го, с тези пръсти обаче. Ето. И тук от фа диеса свързваме веднага с групето 1. Виждаш ли? И накрая с пети пръст ла. Тоест, няма да отделяш, тъй като изсвириш морден с мелизъм 1, нали, от сол. И да отделяш и тогава да изсвириш групето 1. Ами, трябва да го свържеш просто. Да задържиш фа диеса. Тоест, ето задържам и веднага. Виждаш какво се получава? Ето. Така, както и тука. Нали? Както предишния елемент.
Просто ти го казвам да виж, че се повтаря, само че от друг тон. Ето. Ето. От тук, нали? Айде до тук сега. Да го упражняваме до тук, да го изсвирим. И сега новото е. Тук имаме морден с миризъм едно от ми, само че тук ще първият пръст ще е на лато. И от мито групето едно. Само тези пръст ще използваме. След това ето това. Ето защо слагам петия пръст на лато, за да може вече тук, нали, да дойде на мито. Ето. Това го изгледахме, нали? И тук вече. Нали? Така. До тук. И за край. Пак имаме морден с миризъм едно и групето едно. Ето. Това ти е морден с миризъм едно. Ето ги. Едно фа диез, с трети пръст, нали? Може с третия пръст на фа диез, може и с четвъртия. Както ти е удобно. Но е по-добре да сложиш четвъртия. Ето, четвъртия, за да може, нали? Тук да след това разстояние да свършиш на нарето с морден и миризъм едно. Ето. Това ти е края. Как ти казах, това смесването, виж, се използва и най-често за край. Нали? Тоест. И последното, нали? Това трябва да е. От фа диез съм морден с миризъм едно. От мито свързваш веднага. Свързваш с групето едно. И накрая морден с миризъм едно. И трето. И просто едно ла. И накрая на ре. Това ти е за накрая. Обаче, когато трябва да повториш това коляно от хорцето, трябва да сложиш просто ето това преминаване. Ето. Ре, ми с втори, трети. И накрая на фато трябва да прехвърлиш първия пръст. И на фа диез просто групето едно. Ето какво се получава. Тоест след ето това. Нали? След ето това. Место края. Нали? Първият път просто след ето това. Трябва да изсвириш втори, трети и първи. Ре, ми, фа. И на фа диез са крупето. Тимех се получава така. А вече когато трябва да го свършиш е... Нали? И какво се получава? Какво искам да ти кажа? Ето виж какво се получава сега. Първият път как ще използвам ето този елемент. И на втория път, вече когато трябва да завърша, ще използвам този елемент. Сега. Бавно. Повтарям го. С това преминаване означава, че ще повторя. Продължавам. Повторя.
Tu quer ver te creia? Так, ты видишь, проденься близко мне, ну и така се завършва. Това е. Значи, първи път просто, когато трябва да го повториш, след и това. Нали? Нали? Или? Нали? След и това. Да повтаряш и това е за край. И какво трябва да се получи? Ето. Но ти трябва да го упражняваш бавно. Много бавно. Трябва да го изграждаш. Тоест, ето го примера. Бавничко. Тук, извинете, просто бавно. Ако се свирим по някога, нали, може да се обърка чуе. Та, ето, нали? Нали? И пак. И така повтаряш. И за накрая просто, нали, знаеш. Та, това ми е мисълта, колега, и към всички колеги, нали, които ще се възползват да научат това хорце бавно, на елементи. Спирате на пауза, спира се на пауза и елемент по елемент бавничко се изгражда. Повтаря се, докато не усетите, че, докато усетите, че вече наистина се изгражда много добре при изпълняването, т.е. и психически да не са напрягати, и практически, т.е. пръстите. Трябва да се упражнява. Но за да няма такъв вид проблеми, това зависи всичко от раздвижването на ръката с специално упражнение, което бях казал в първия видеоурок, и упражняването на орнаментите, и също така и за смесените орнаменти, както гледате, тук има доста орнаменти и смесени орнаменти. Така. Окей, тогава, колеги, знаете как да подкрепите канала, да помогнете на канала да се разрасне. Споделете с колеги, приятели, абонирайте се, които не сте абонирали, дайте палец нагоре, също така може да оставите коментари долу, пишете някои хубави коментари или също така идеи, който реши да се запише, знае как, в началото и в края, може да видите контакти за свръзка и така нататък. И разбира се, да не забравяйте да натиснете също така и камбаната, за да получавате известия за качването на новите видеоклипове и уроци. Да не ги изтървете. Така. Окей. Чао. До нови срещи в следващите видеоклипове и видеоуроци.